Това не е черен хайвер, а нашето ново тирамису. Започвам с крема, който е класически сабайон. Отделям си жълтъците. Аз използвам домашни кокоши яйца. Към тях добавям захар и ги слагам на водна баня, за да се сготвят. Трябва да се бъркат непрестанно, докато захарта се разтопи. Ето това е цвета и консистенцията, която трябва да достигнем. Оставям го на страна, за да изчине. А през това време ще се разбия сладкарска сметана. След като изчинат жълтъците, добавям към тях сладкарската сметана, маскарпоне, ванилия и задължително бадемов ликьор. Заповядайте в ресторант Немо, за да го опитате.